Здравейте! В днешното видео от сърцето на Каркасон ще разгледаме мини разширението реката, както и двете плочки с реката от голямото разширение номер 3 Дракона и Феята. Разширението съдържа 12 плочки с изрисувана река над тях. Те се ползват вместо началната плочка за игра. Нямат символ на плочката отгоре, като останалите разширения, но пък са с тъмен гръб, като началната плочка. Затова няма опасност да ги загубите сред останалите плочки. Двете най-основни плочки са извора, с който започва реката, и езерото, с което тя завършва. Ето как да започнат играта с това разширение. Отделяте плочките с езеро и извор, поставяте с тази извор на масата, като начална плочка, разбърквате останалите 10 и поставяте езерото най-отдолу. Теглянето започва от тази купчина. След като свърши, преминавате към останалите плочки. Най-важното основно правило в мини разширението реката е, че тя не може да прави обратен завой, или иначе казано да завива два пъти подред в една и съща посока. Ето сега ще ви покажа какво ще се случи, ако се получи следната ситуация. Реката завива отново в същата посока, прави обратен завой и със следващата плочка тук се получава несъответствие между тези две и тя не може да бъде поставена. Но, ако играем по правилата, всичко е наред. Във всяко едно от 10 големи разширения за Каркасон има по една допълнителна плочка за мини разширение реката. Но разширение номер 3 Дракона и Феята се различава по това, че плочките са две и са двойни. Извор с двойна река и езеро с леговище на дракон. Ако сте решили да играете голямото разширение номер 3 Дракона и Феята и да ползвате мини разширението реката като стартово, трябва да направите следните неща. Да премахнете малката изворна плочка, да разбъркате езерната плочка с останалите плочки от разширението и да поставите двойната езерна плочка, където реката тече в две посоки, като стартова. По този начин, в даден момент като бъде изтеглена езерната плочка, тя ще затвори единия край на реката. Последната плочка с езерото и леговището на дракона е двулицева, за да може да ви помогне в следната ситуация. Както се вижда, плочката не може да бъде поставена така. Затова се обръща и се слага по начина, по който може. Както знаете, от правилата на голямото разширение Дракона и Феята, на плочка с драконово леговище не може да поставите мипъл при полагането и на масата. Обаче тези плочки са двойни. Така че по този начин, като бъде положена, дракона бъде поставен върху леговището, спокойно може да сложите на другата и половина абат на градинката или селянин на полянката. Пълна игрова сесия с мини разширението реката, комбинирана с плочките от разширението Дракона и Феята, може да видите, като натиснете върху линка на екрана.